предвид едно изключително важно събитие за всички нас, работещите в футболния клуб Лудогорец, защото днешна дата слага на началото на едно дългосрочно сътрудничество с една компания, която вие знаете, че от доста време изключително подпомага българския спорт и в частност българския футбол. Знаете, в тези трудни години за футбола в България логото на FBET е на доста стадиони, което ясно показва, че тази компания инвестира в българския футбол. И ние като хора, които знаем как се осигуряват средства, сме изключително благодарни, че има такива компании, които плътно застават зад българския футбол. До мен е господин Божилов, корпоративен менеджер в FBET. С него имаме приятния ангажимент да си разменим вече подписаните договори, които днес влизат в сила. И за мен ще бъде огромно удоволствие да връча фанелка на 12-ти играч на Лудогорец. Това са нашите спонсори. Знаете, че когато има хора, които инвестират в футбола, ние всички трябва да проявяваме необходимото уважение към тях. Осим Божилов, няколко думи от вас, може би. Добър ден, здравейте на всички. От FBET сме изключително щастливи, че ни се Лудогорец е отбор, който последните 7 години е номер 1 в България. Показва забележителни резултати в Шампионска лига, Лига Европа. Ние като оператор номер 1 също предпочитаме да си партнираме с най-добрите. И от това сме изключително щастливи, че ще има такова партньорство и им пожелавам за напред да стигнат по-големи успехи, по-далече в Европа, заедно с нашата подкрепа. Така че сме изключително щастливи, благодаря отново за всичко и се надяваме по-добре да работим за напред. Нашата единствена цел е да помагаме на българския спорт там, където има нужда, без категоризация А група, Б група, В група или А окръжен. Помагаме на отбори, които даже са забравени от Господ. Помагаме и с игрища, и с спонсорство, така че това, което целим ние, е да помагаме предимно на спорта и на футбола. Без нищо повече, нямаме точно конкретни таргети от това. Помагаме навсякъде и то в много. За 3 години, като финансови параметри е търговска тайна. Няма как, разбира се, да го разкриваме, но със сигурност мога да кажа, че договорът е достатъчно добър за Лудогорец, за да може и двете страни така взаимно да сме доволни и да си партнираме. И разбира се,
Логото на FBET виждате, че е на най-видното място на екипировката на Лудогорец. Вероятно, в следващите дни започва брандиране и на стадиона. На доста места ще има логото. Както е нормално, в целия свят генералният спонсор с футболния клуб да си партнират.